Koran je najverjetno, če umrem, ako umrem, bo v Evinon. Kaj pa da? Pri meni vedno ga ima človek. Zašto vsički igrat so s to skapan skin? Užasen je. On je v to varlač zeta se jedno. Neče je užasen, ali ne go razbivam. Ima drugi skinove so nov pojaki od Brata Pasa. Sada še umreš. Аз и казах, аз съм мъртв. Казах ти. Shadow of Glock номер 2000. Ти не ме каза нито къде да скопте, ти просто каза ходи тука. Зад екрана ще събим така. Тихо е. Мишка. Мишка. Отиди скупи. Чанчичката си. Нали има ли парни в чанчичката? Имаш ли парни? Тук стоя спайм купон. Гледайте, той ми остава там танчите. Поведете да приемате на лънци малко. Са, тоя път скачаме, тука не ми пука. Не. Сега пак ще умрем. И какво нещо прави за приятелството? Чума. Какво нещо прави за приятелството? Чума. Няма китки. Окей. Това песничка просто. Няма китки. Супер, вземи лъжето, браво на тебе. Аз се скрихвам в кука, човек. Страх ме, нямам лъже. Дух, то се скъпи мене в букука, човек! В букука е! Гад! Човек, дух е тук, видял го! Тук е цялата гвардия, аз имам пистолетче. Направо сме 6. Човек! Спомпа е тук отвън! Трябва ще се ставам в куха тук да се скрете. При мене... Мами кричите... Каса, хред ми каза, дойдох с тебе. Вярно е! Ой, ай, млъкни малко, бе. Стига съп, това вече е престуска.
стига. Стига, защото наистина ще поясна на къде. Ще поясна силно на къде. Пай бе. Накрая наистина ще бъркна в кута, ако не мъркнеш. А, не тъй, тъй, тъй. Е, вижу, той си е купил този скин. Скачаме тука. Не! Флиз, доскачаме до кук. Ако умрем, кой ако умрем, бол пак не умрем. Не, да. Ще се разбим от такова нещо. О, човек, с този глас звучиш като 3 годишно лапе. Си виждаме, че умрявам. Да знаете, хора, сега болваме играят компютъра. Ние сме тук един до друг. Така че ако загубим, той ще не сте ще виновен. Е, типа как се умрява. Игра в компютъра ми, ти си виновен. Ти си виновен, ти игра в компютъра ми. Ти игра от компютъра ми, ти си виновен. Стига се съправил. Ай, мой. Сплошната гадиричка пак. Да, бе, 100%. В компютърна зала съм с букалка, 100%. Ще удуша ме. Аз поне ги имам. Аз няма малки кола, аз няма малки бати. Е, с това съм и сегим. А, така. Те, той има тая яката килка. Дай да го прибим. Бой по него, бе. Бой. Трябва да му вземем кирката. Сега скачаме. Не, ти... Ти ще кажеш пак някъде. Тука. Искаме тука или тука. Пак ще му мое. Не, майнат се, човек. Аз с тем тук. Но аз без това съм по-слаб от тебе. Добре, но вече не съм ти приятел. Да знаеш. Трябва да смени кой е тебе. Да знаете, това не е един бисиски, просто това е на парко ми. Да, защото аз през ми играя много. Ами аз по принцип ми играят, не. Аз наскоро започнах да се интересувам от Fortnite, да, и стига. Да, всъщност, не е вярно и от преди съм се интересувал, обаче не е толкова да играе много ново. Така че... Аз победих, защото ти
Не, не съм много. Не, не съм бе топ. Не знам къде бе. Виждаме как се стрелят, ние само наблюдаваме и дебнем. Виждаме го, идва. Но тези тук са целки. Какво каза по-рано, който му е... Час съм по-добър, защото ти кампиш. Това на час съм по-добър, Ай, махни се, бе! Гей, го гати гадината!